Евролидерите обсъдиха масовото използване на експресни антигенни тестове срещу COVID-19 на онлайн среща на върха. В нея участва и българският премиер Бойко Борисов. Той изрази безпокойство по отношение на разпределението и доставката на ваксини. Стоянах за единен медицински протокол, едни бързи тестове, солидарност, достъп до ваксините, справедлив, но и до начина по който се пазарят тези ваксини. Защото в този момент нещо, което много ме притеснява, е, че купуваме малко котки в чували. Тук вече за тези 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, а сега отиваме и към 10, 11 ваксини, за които се говори, за тези бързи тестове. Ние нямаме спецификация, нямаме гаранции и в един момент може да се окаже, че имаме за 300 милиона ваксини, а имаме примерно 300 хиляди желаещи. Това трябва след това да се унищожава, да се изхвърля, а не може да се препродава. Европейските лидери постигнаха съгласие за получаване по едно и също време на готовите ваксини, като определени групи от населението ще имат приоритет. Сред тях са медиците и възрастните хора. В момента Европейският съюз води преговори с 4 компании за получаване на ваксини и вече е сключил сделки за доставки с 3 други. Лидерите призоваха вътрешните граници на общността да останат отворени.